Живите участници в индустриализацията и културното съграждане на родината разказват. Земеделието и животновъдството осигуряват прехраната на човечеството или, казано кратко, неговото съществуване. Земите на България са плодородни, а подчертаната сезонност и отличен климат позволяват отглеждането на стотици видове култури. Средновековните държави на българите на Дунав и на Волга търгуват с селскостопански продукти със съседните държави и народи на изток към Азия и към Византия. По време на Османската империя българските земи са собственост на султана. Стопанисвани са от чифлици и местни владетели. След освобождението започва обратното оземляване на българските селяни, като за целта са приети поредица от закони. Приет е закон за изземване на чифликчийските земи. Трудът на българския селянин е ниско ефективен. На 250 декара се е падала по една каруца. Започва внос на машини от чужбина, които статистиката отчита в килограми. Собствеността върху земята постепенно се променя. Първоначално собственици са държавата, общините, училищата, църквите, манастирите. В началото на 20 век частната земя достига едва 40%. Над 80% от населението в страната е селско и само произвежда необходимите му храни. Това предопределя силно свития вътрешен пазар на селскостопанска продукция. Чуждестранният капитал навлиза в България в две направления – предоставяне заеми на държавата и създаване на търговски дружества за изкупуване на селскостопанска продукция – зърно, тютюн, пашкули, яйца. По-късно същите дружества изграждат и фабрики за преработка. Две фирми, френската житарска фирма Луи Драйфус и солунската Алатини и Сие, почти монополизират целия износ на българско жито. 50% от износа на зърнени храни, яйца, розово масло, пашкули, тютюн и други се осъществява от дружества с чуждестранни капитали. Създават се мощни организации и картели за изкупуване на селскостопански суровини на ниски вътрешни цени. Между тях се открояват тези за изкупуване на яйца от немски и швейцарски капитали, за зърно от френски, немски и швейцарски капитали, за тютюн от американски, австрийски и италиански капитали. Монополизиране и вносът на селскостопански машини и продукти, както и на продажбите им в страната. 2/3 от търговията на стоки в България е в ръцете на дружества с чужд капитал. България попада в сферата на икономическите интереси на Германия. Броят на предприятията с немски и австрийски капитали достига 172. Търговията между България и Германия се осъществява на базата на клирингова спогодба. Подписана е компенсационна сделка за 900 милиона лева за износ на тютюни, а по време на войната целият износ на тютюн е насочен към Германия. Спогодбите стимулират производството на селскостопанска продукция, необходима за германския пазар, чрез фиксиране на изкупните цени и предварително изкупуване. Засилва се и делът на така наречените индустриални растения. До Втората световна война 95% от износа е селскостопанска продукция, от която над 70% се изнася за Германия, Австрия и Чехословакия. Твърдението, че преди Втората световна война България е изхранвала цяла Европа, е вестникарски мит, опроверган от цифрите. Например, от цялото изнесено българско сирене през 1939 година на всеки французин биха се паднали по 2 грама, а от изнесените ябълки всеки германец би получил по 1 годишно. Приет е закон за индустрията, с който държавата определя задачите на всички отрасли и установява контрол върху износа. Наложена е силна държавна намеса в икономиката, по примера на прилагания тогава икономически модел в Германия и Италия. Обработваемата земя на България е разделена на 12 милиона парчета. Механизацията в земеделието е недостатъчна, ефективността ниска. Иван Багрянов, министър на земеделието в Царство България, разработва 5-годишен план за развитие на селското стопанство и приоритетно развитие на индустриалните култури.
Същият Багрянов, преди да стане министър-председател, заявява в Народното събрание: имах случай да го кажа и друг път. Ние сме земеделска страна без земеделие. Ние нямаме излишъци от зърнени храни. Ние изнасяме не излишъци, а само той, което крадем от устата на нашия народ и неговия нещастен добитък. Кооперативното движение не е продукт на социализма. То възниква в началото на 19 век във високо развитите европейски държави. Учредена е първата кооперация в България. Работят 50 държавни земеделски стопанства, създадени след освобождението на базата на турски чифлици. За да могат дребните стопани да задоволят потребностите от селскостопанска продукция след войната, единствено правилните решения са колективизацията и кооперирането по подобие на тенденциите в Европа. Първият комисар по земеделието на Европейския съюз, Сико Мансхолт, провежда план за стимулиране на земеделието. Системата от протекционистки решения гарантира минимални покупни цени. Основна мярка за повишаване производителността в земеделието е окрупняването на малките ферми, западния аналог на българското социалистическо коопериране. За 12 години са закрити 8 милиона дребни стопанства в няколко европейски държави. За членовете на семействата е предлагана работа в други сектори на икономиката. Изграждат се 744 броя трудови кооперативни земеделски стопанства и 218 държавни машинно-тракторни станции. Десетилетие по-късно те са окрупнени в 161 аграрно-промишлени комплекса. Дейността на търговските компании с европейски капитали преминава в ръцете на български дружества. Структурата при използването на земята за отглеждане на различни култури характеризира българското земеделие и промените, настъпващи през годините. За един век българските земеделци почти удвояват използваната земя, но, за съжаление, в началото на 21 век тя е съизмерима по площ с тези от преди Втората световна война. В първите години след освобождението 87% от площите се използват за зърнени култури. Постепенно делът им намалява, като в края на 20 век те отново се превръщат в доминиращи култури. Ако през фаворизираната 1939 година България е произвеждала около 4 милиона и 27 хиляди тона зърно, през периода, обърнете внимание, 86-89 година, за този 5 годишен период, средното производство на зърно в България е 8 милиона и 500 хиляди тона. През 30-те години расте производството на технически култури, изнасяни като суровина основно на немския пазар, а след войната задоволяват потребностите на развиващата се българска хранително-вкусова и лека промишленост. Рязко се увеличава производството на захарно цвекло. На трапезата на българина се появява захарта родно производство. Днес, както и преди 120 години, тази култура практически не се отглежда в България. Слънчогледът в България се отглежда от началото на 20 век. Увеличеният добив след войната осигурява суровина на 15 големи рафинерии за олио, реализиращи продукция зад граница. Използваните в българската кухня свинска мас и нерафинирано олио, шарлан, постепенно са заменени с слънчогледовото олио. Това е единствената култура, която през последните 30 години отчита ръст в производството си. България днес се нарежда сред най-големите износители на олио. Гордост за земеделието през 20 век са и постиженията в тютюнопроизводството. През 40-те години рязко се увеличава експорта на ориенталския тютюн, влязъл в рецептурата на западните цигаропроизводители, където се изнася като суровина. Днес производството на ориенталски тютюн е спаднало около 20 пъти. България произвеждаше около 160 хиляди тона тютюн, от който изнасяше обработен и готов 54 хиляди тона, 64 хиляди тона цигари изнасяше. И с това бяхме на първо място в Европа, аз мога да кажа, дори и в света.
Пазарите на Съветския съюз, на страните от Съвета за икономическа взаимопомощ, Иран и Ирак превръщат България през 1984 година в износител на цигари номер 1 в света. Десетилетия наред произвежданото у нас грозде е гаранция за износа на българското винарство. Между 30% и 98% от вината са реализирани на пазарите в Дунавския регион, където е продавано и десертното ни грозде. България изнася годишно и по 70-80 хиляди тона ликьорни вина, основно за Съветския съюз и за Германската демократична република. През същия период България на 4 пъти заема първо място по износ на десертно грозде на глава от населението, дори пред Италия, и един път застава на второ място в света по износ на вино след Франция. В края на 70-те и началото на 80-те години България се нарежда сред 5 износители на вина за Великобритания. Пазара европейския започва с Берлин. Отначало с няколко вагона, след това всеки ден по 3 влакови композиции пътуват до Берлин. Берлинчани харесват доматите като вкус, като качество, като цена. И статистическите данни, които аз използвах при писането на моя хабилитационен труд, показва, че между 1937 и 1973 година България е заемала първо място в Европа по износ на домати. След тази година, растящата продукция от домати е насочена към бързо развиващото се производство на зеленчукови консерви и доматено пюре. През изминалите векове животновъдството е осигурявало и впрегатни животни за транспорт и жива сила в селското стопанство. До 70-те години на миналия век България е изнасяла по 4-5 хиляди коня годишно за Италия, Австрия и Чехия. Едва след 1955 година механизацията измества работния добитък. Животновъдството е силно развиващ се сектор през миналото столетие. За съжаление, в последните десетилетия то спира своето развитие и неговите показатели буквално се сриват, а голяма част от животновъдните ферми са просто ликвидирани. Днес броят на кравите, телетата, овцете и свинете е по-малък от този, който е имало в България преди 110 години. Произведеното мляко беше увеличено 4 пъти от 620 хиляди тона на 2 милиона 440 хиляди тона. В това число кравето беше увеличено 8 пъти. Увеличеният брой животни, въвеждането в експлоатация на модерни животновъдни и птицеферми, както и изграждането на съвременни мандри, водят до чувствителен ръст на животновъдната продукция след 1960 година. До края на 20 век животновъдната продукция със своето качество, обем, разнообразие и достъпност променят храненето на българина, правейки го по-пълноценно. С тези нараснали производства животновъдството даваше около 50 и повече процента от общата или брутна продукция от отрасъл земеделие. Производството и консумацията на животновъдни продукти на човек от населението са едни от важните критерии за стандарта на живот на всеки народ. В началото на 80-те години по тези показатели България се доближаваше до челните страни в Европа. По производство на месо с 104 кг на човек при средно 32 кг, България се нарежда на 10-то място в Европа и 15-то в света. След нея остават Великобритания, Италия, Испания, Федерална република Германия, Швейцария, Швеция, Турция, Гърция. Произвежданата продукция през 1939 година е наистина мащабна в сравнение с тази през 2014. Катастрофата в тази област, настъпила след 1989 година, е тъжна и очевидна. Животновъдството е силен експортен сектор на България.
Първоначално се изнасят живи животни, а в последствие дълбоко замразено и консервирано месо. В годините преди и след войната свине се изнасят основно за Австрия и Германия, като през първите 20 следвоенни години износът за тях нараства 14 пъти. До 70-те години на 20 век стотици хиляди свине са изнесени и за Югославия. През 70-те и 80-те години около 90% от телешкото месо се изнасят за Италия. Само за период от 1970 до 1985 година са изнесени 15 милиона шилета или по 1 милион годишно. От тях над 12 милиона са изнесени в 6 държави. Шилешко и телешко месо за Съветския съюз не са изнасяни. Истински бум отчита и износа на птиче месо. Към традиционните европейски пазари за българско птиче месо се прибавят и нови, като Съветския съюз и Саудитска Арабия. Резултатите, постигнати в износа на яйца в края на века, не вдъхват удовлетворение, защото слизат до нива от преди повече от 70 години. Продуктите на мащабното българско животновъдство са търсени и продаваеми буквално на 5 континента. След 1950 година редица отрасли имат принос за постигнатия ръст в производителността и ефективността на българското селско стопанство. Осигурени са производителни машини, химически торове и препарати, мелиоративни съоръжения, енергия и горива, а банковият сектор предоставя приемливо финансиране. След Втората световна война започва ускорена механизация на селскостопанския труд. До 1961 година са създадени и 218 държавни машинно-тракторни станции и се обработват 46,5 милиона декара земя. Ние знаехме до тогава дървеното рало и малките тракторчета. Това са много на брой почвообработващи машини. Тракторите станаха около 150 хиляди с конски сили от 70 до 220 и около 15 000 комбайни. Създадени са 674 предприятия, които произвеждат над 600 вида селскостопански машини от 7 подсистеми – трактори, комбайни, товаро-разтоварни средства, машини за сеене, торене, химическа защита и напояване. За 20 години Агромашина Импекс продава десетки хиляди единици селскостопански машини в над 40 страни. Заводи, произвеждащи машини за износ. В Дулово – силажокомбайни, в Ямбол – фуражомелки, в Добрич – комбайни за соя, в Нова Загора – посадъчни машини, в Полски Тръмбеш – оборудване за отглеждане на кокошки носачки, в Павликени – адаптери за прибиране на царевица, в Карнобат – почвообработващи фрези, в Чирпан – сеялки, в Ямбол – поливни системи. В Карлово се произвеждат колесни и верижни трактори Булгар, товарачи, багери, мотоблокове и фрези. Тук се произвеждат и популярните лозарски трактори. В края на 60-те години в България 95% от зърнените култури се прибираха механизирано. Това беше на нивото, на европейското ниво на България. През 1900 втората половина на 65-та година вече, в миналия век, в животновъдството около 65% от работите бяха механизирани. Химизацията в България направи действително, бихме казали, в рамките на света и в рамките на Европа, големи достижения след построяването на химическите заводи в Димитровград, Варна, Стара Загора и Враца. Стана така, че България се нареди на трето място по производството на торове след Франция и Германия в Европа. Растителната защита. На 48 милиона декара ние имахме възможност да провеждаме растително-защитни мероприятия и да се правят пръскания от 2-3 до 5 пъти на културите. Това е мащабен, така да се каже, процес в растителната защита на България. След 1948 година България развива мощна селскостопанска авиация, чийто флот през 80-те години наброява 500 самолета и вертолета, притежание на 7 големи авиоотряда. По численост на летателните апарати България се нарежда на второ място в Европа след Съветския съюз. Част от самолетите работят целогодишно в няколко африкански и азиатски държави. По напояването. В този изключително
бихме казали, скъп за инвестиране фактор на интензивното развитие на България, от 300 000 декара през 1939 година. През 1989 година в България се напояваха 12 милиона декара земя. Отвоюваните пазари в страните, членуващи в Съвета за икономическа взаимопомощ, дават възможност на България да разгърне мощно селскостопанско производство и на тази база да изгради мащабна и експортно ориентирана хранително-вкусова промишленост. Страната успява не само да увеличи пазарните си позиции на традиционните тържища в Европа, но и да излезе на нови пазари в страни от 5 континента с разнообразната си и качествена селскостопанска и хранително-вкусова промишленост. Това е период от 4 десетилетия, през който българското растениевъдство и животновъдство реализират върхови постижения. Производство по култури на човек от населението в света. Първо място домати, слънчоглед, тютюн, зрял фасул, лук, грах, сливи, череши, кайси, праско и вишни. Второ място пшеница, царевица, ябълки, зелен фасул, зеле. Трето място грозде, круши, соя. Това е на глава от населението. Първо място слънчоглед. Трето място тютюн. Тютюна е след САЩ и Турция. Трето място на соя след САЩ и Югославия. Четвърто място пшеница след Франция, Швеция и Австрия. Пето място ечемик след Франция, Швеция, Австрия и Румъния. Седмо място царевица след Австрия, Италия, САЩ, Франция, Югославия и Турция. Рязко е нараснало производството спрямо 1939 година. Това е заключението. Основополагаща роля за бурното развитие на българското селско стопанство след 1950 година има науката и превръщането й в непосредствена производствена сила. В средата на века се извършва категоризиране на земите, като България е една от първите страни в Европа със съвременен поземлен кадастър, определени са агроекологични райони. Променя се структурата на земята, променят се и отглежданите култури. Създадена е Академията за селскостопански науки, която обхваща 60 института и 28 опитни станции. В 40-те агроекологични района на страната са изградени научни организации. Държавите в света с силно развита земеделска наука през 80-те години на миналия век са 7-8 на брой. Холандия, Съединените американски щати, Съветски съюз, Франция, Канада. Сред тях тогава се нареди и България. Днес повечето от институтите са закрити. През тези 4 десетилетия селскостопанската ни продукция, образно казано, може да изхрани 3 Българии. 70-те години 95% от засяваните сортове от пшеницата в България бяха български. 94% от засяваните сортове в ечемика бяха български. 98% от засяваните сортове в слънчогледа бяха български хибриди, хибрида Албена най-вече. Около 100% от фасула беше български. От другите култури, които бяха в зеленчукопроизводството и трайните насъждения, почти 100% бяха рожба на българската селекция. Кой може да се похвали в света, че е влязъл във Франция, в Западна Европа и нашия хибрид Албена превзе 50% от първата земеделска страна на Европа, Франция. Кой? И то в рамките на 7-8 години ние държахме лидерството в Европа при слънчогледа, която е първата маслодайна култура в европейския свят. Слънчогледа Гергана се отглежда в Франция, той е продаден на Франция, в момента на площ от 12 милиона и половина декара, който е селекциониран от професор Йорданка Стоянова от Генерал Тошевския институт по пшеницата и слънчогледа. Доматите, сорта Кристи на академик Даскалов. В технологично отношение ние влязахме в клетъчното и в генното инженерство, всички важни направления. Само от зоотехническия факултет в София годишно излизат по 200 специалисти с висше образование. Научни кадри от сферата на зоотехниката създават нови породи български животни. В говедовъдството 5 породи.
в овцевъдството 8 породи, в биволовъдството 1 порода, в козевъдството 1 порода, в свиневъдството 2 породи и 3 хибрида. Разгърналото се масово строителство в следвоенна България налага дърводобив по-голям от реалните възможности на горите. Потреблението на дървесина нараства 2 пъти. Подписана е спогодба между България и Република Коми за съвместен дърводобив, от която българската страна получава до 3 милиона и 600 хиляди кубически метра. Концесията предоставя 20 милиона 232 хиляди и 200 декара гора, които представляват около 80% от горските площи на България. За целият период са доставени над 22 милиона кубически метра дървен материал, което довежда до нормализиране на сечта от горите у нас. Държавата успява да проведе политика на ускорено и системно залесяване на горските площи. За няколко десетилетия са създадени вододайни зони, извършено е мащабно противоерозионно залесяване, създадени са национални паркове, резервати, защитени местности и противопожарни просеки. Провежданата рационална и иновативна политика в периода 60-80-те години на 20 век нарежда България сред развитите индустриални страни с мощно селско стопанство, поставено на научни и индустриални релси. Прибирането на свръхреколтата от плодове и зеленчуци, изискващо ръчен труд, се подпомага от държавата чрез организирането на студентски, ученически и войнишки бригади, чийто труд се заплаща. Днес българите полагат бригадирски труд, но като гастарбайтери на чуждите ниви, ферми и плантации по света. След 30 години населението в света ще бъде 9 милиарда. И за неговото изхранване селскостопанското производство трябва да нараства годишно с по 1,4%, сочат прогнозите на международните организации. Необходими са земя, вода, торове, транспорт, производствена база, работна ръка и отговорна политика. Много от тези задължителни компоненти в България бяха постигнати, но днес повечето от тях не съществуват. Ще съумее ли България да мобилизира своите ресурси и да възроди селското си стопанство? За 40 години в България се въведоха в експлоатация над 2500 завода. Това ще рече 60 завода годишно или 5 завода ежемесечно. Палитрата на българските успехи има много цветове. В другите епизоди представяме постиженията на България в други отрасли на стопанството, социалната сфера и културата. Те извеждат родината ни в навечерието на 1989 година сред 30-те най-развити държави в света, според статистиката на ООН. Тази документална поредица се посвещава на няколко поколения българи, които вградиха себе си в темелите на модерна България.